Казвам се Петър Бойчев и работил съм в отдел универсални машини от 2003 година, та така 17 години. Най-ярките спомени са много, всички не мога да ги опиша. Искам просто да кажа какви промени пред очите ми настъпиха в Айгер. Оборудването на нови цехове, с оборудването на нови машини, с квалификацията, която постигахме. Най-значимото е работата с много професионални инструменти, които се въвеждаха точно в този период, когато аз съм работил. С освояването на различни машини, фрези универсални, с освояването на нишко и развината машина, която работих последните 3 години и на нея, и много неща. Научих се на търпение, научих се на дисциплина, на организираност, научих се да работя с колегите, екипна работа, което е много важно. Не мога да се успокоя и да влезна в ритъма на пенсионерския живот. Още има тегли, дисциплината и реално да тръгна на работа и да върша нещо. Майстора си е много неща вкъщи, майстора си е в поранчето и най-важното е, че каквото си намисля, мога спокойно да си го планирам и да си го извърша. Поливам си, коса си, седя си на пейката и се радвам на природата. Това са неща, които изискват голяма сериозност и постоянство. Това са неотменими неща, които и на едното и на другото място, ако не ги спазваш, работата не се върши както трябва. Здравето е в основата на щастието, а дисциплината е основата на резултатите във всяка една дейност.